Знаете ли, че 0,1% от хората в света владеят своето бъдеще? И ако знаете една малка част от техните стратегии и ги приложите на практика, вие може да бъдете успешни още този месец, още тази година. Този и някакви други интересни и полезни въпроси ще ви даде извънредният уебинар на компания Успей в България с основател и водещ Петър Антонов. А аз съм Снежана, участник в компанията и собственик на Фейсбук страница Да успеем заедно в България. Уебинарът ще се проведе тази вечер, 22 януари 2017 година от 8 часа вечерта. До уебинара и тамбулата, която ще се проведе, моля, кликнете на бутона отдолу под видеото. Да, съгласна съм или съгласен съм да променя живота си. Срещнем на събитието. До скоро!